Ще изчезнат ли ръчните скорости на автомобилите? Според ново проучване в Великобритания, само 23% от новите автомобили през 2026 година се предлагат с механична скоростна кутия. За последните 10 години автомобилите с ръчни скорости са намалели с над 66%. Все повече автомобилни марки напълно се отказват от механичната трансмисия. Основната причина е навлизането на електрическите и хибридните автомобили, при които автоматичните скорости вече са стандарт. Според експерти, автомобилите с ръчни скорости може напълно да изчезнат до 10 години. За много шофьори това означава край на усещането за класическо шофиране и все по-малък избор на нови автомобили с ръчни скорости. А ти какво предпочиташ? Ръчни или автоматични скорости? Напиши мнението си в коментарите. И не забравяй, независимо какъв автомобил караш, сигурността на пътя остава най-важна. Застраховай автомобила си с каска от Лефинс и бъди подготвен във всяка ситуация.